Σε σωστά να μην κοιτάς με σύντομα. Αν μην ας διάχ. Από διάχ. Идеята е прекалено крайна, разбира се, но ще повторя все пак с две думи какво съм казал на предишната лекция. Естествено, голяма част от нещата там, дето сега не ми трябва да не ги споменавам. Миналия път говорихме за алгебрите, нали? Говорихме за това, че образуват базис в това линейно пространство и в това линейно пространство се въвежда скобка, нали, или комутатор. Знаете какво е комутатор, надявам се. И се, алгебрата, нали, се счита за зададена, ако знаят всевъзможните комутатори между базисните елементи и те се изразяват линейно, чрез същите тези елементи. Коефициентите C и ЖК се наричат структурни константи на алгебрата. Естествено, върху C и ЖК трябва да бъдат наложени условия. Освен това, има още един голям клас тъждества, които трябва да бъдат изпълнени, които следват от така нареченото тъждество на Якоби. Предполагам, че и за това сте чували. Така че тук няма пак да го повтарям. И така. Върху алгебрата, нали, може да бъде въведен линейен оператор. Тоест на всеки елемент хикс и може да бъде съпоставен оператор, който се обозначава с ад хикс и и който се състои във вземането на комутатор дядо ми и на следващите след него. Картан, Вайл, Килик. Ние можем да представим елементите на алгебрата, нали, по два различни начина. Първият можем да ги представим като вектори. На като място е единичка, навсякъде на другите места нули, тъй като това е базис в някакво линейно пространство. А това е минус по дефиницията на комутатора, минус C и KM, XM. Линейна комбинация. Това значи, това ще бъде стълбец с няколко различни 0 коефициенти, останалите там ще бъдат 0. Така, иначе казано, на всеки елемент хикс и от алгебрата, ние можем да съпоставим представяне. И то е най-важното от всички възможни представяния на алгебрите, нали. Веднага, значи, следствие, нещо очевидно следствие. Всяка алгебра, нали, има матрично представяне. Поне едно. Като зададем структурните константи, веднага получаваме нейното присъединено представяне, което е с размерност L на L. L е размерността на алгебрата. Така. И от тук нататък нещата, ние имаме представянето на алгебрата.
Но първият проблем е, че тези структурни константи са прекалено много. За да ви дам представа какво става, ще спомена. Тук специално ги смятах. Няма ли писалка някъде? Няма. Окей. Значи, ако вземем алгебрата SL3, алгебрата SL3, това са матриците 3 на 3 с детерминанта единица. Независимите елементи са 3 по 3, 9, без 1, 8. Броя на структурните константи е размерността на трета. Броя на структурните константи е 3375. Това още не е кой знае толкова много. За алгебрата SL5, там размерността е 24, структурните константи са 13824. И това са сравнително ниските размерности на алгебри и на рамки. Така че, първият естествен въпрос, който е възникнал, добре да е, сега имаме толкова много константи, с толкова много условия върху тях, как да отделим онази минимална информация, онзи минимален начин, не с всички алгебри, с простите алгебри, нали, да бъде направена тази процедура. Но преди това, вторият естествен въпрос, който се задава, няма ли някакъв естествен начин, красив естествен начин, по който да се въведе базис в алгебрата, нали? И сега какво може да се направи? Да го уточняваш въпрос. Структурните константи като стойности не зависят от базиса, нали? Не. Нали, да определим базис. Те са непосредствено свързани с базиси, защото виждаш, че това е размножението реално по базиса, коефициентите при базиса, да, на верно. Точно така. И като сменим базиса, ще сменим и тя със смяна на базиса. Точно така. Защото, нали, се казват константи, все едно са константи. Все едно са константи, но тъй като може да се правят смени в базиса, то разбира се, смените в базиса, ще смените структурните константи. Тоест, нарекли са и константи, да, но всъщност не са такива. Да, нали? Зависят от това как е избран базиса и по какъв начин. Коефициенти, нали, на разложение. Те са точно така. Сега. Как да се въведе базис? Хайде да разгледаме комутаторите на всевъзможните двойки елементи от тази алгебра. Това е било наречено идеал. Значи идеал, това е, значи, такова многообразие, което като вземеш елемент от алгебрата и го изкомутираш с елемент от идеала, ще получиш пак елемент от същия той идеал. Това е дефиницията за идеал. Така. Добре, какво може да се случи тук? Ами, може да се случи това, че примерно първите 2-3 елемента от алгебрата комутират с всички останали. Тоест, идеалът можем да стигнем до нещо по-малко и по-разумно. Можем да усетим вече структурата на алгебрата. Тук виждаме първия комутатор, той не е ли нула? Защо да е нула? Ами защото това е еднакви елементи. Ами след това е еднакви елемента, вземаш един произволен елемент с друг произволен елемент от същата алгебра. Те не са длъжни да комутират. За простите алгебри този комутатор е равен пак на G. Тоест, няма идеали. Няма, да. Няма тривиални идеали. Но ако вземе произволна алгебра, нали, може да се случи, че измежду всевъзможните комутатори въвеждат базисни елементи, значи въвежда се редичка от идеали, G,
G1, който е идеалът, G комутиращо с G отново, G2, което е G1 с G1, и най-следно GK, което е, извинявам, защото проекцията е G с GK без едно. Добре. Има и друга серия идеали, но много. Тук е тази серия. Всеки път комутираме с G. Всеки път комутираме с G. Ясно е, че алгебрата е крайно мерна. Тази редичка от идеали не може да бъде безкрайна. Тя в един момент трябва да свърши. И в един момент може да се окаже, че от като място нататък всички тези идеали стават равни помежду си. Значи. Така. Тоест тази подалгебра, която е този идеал, става проста в един момент. В един момент ще стане проста, да. Няма и делите на 0. Ало става, няма и делите на 0. Вижте, в момента не говорим за полетата от числа, за алгебри на полета от числа с делители, по модул не знам какво си и не знам що си. Говорим за алгебри на полето на комплексните числа. В полето на комплексните числа нетривиални делители на нулата няма. Значи, така че сигурно има много... Каква е тая единица? Редицата, казах, която... Редицата, как ще свърши на единица? Вижте, единицата комутира с всичките елементи на алгебрата и тя отпада още при първия идеал. Така че не се грижете за нея. Да. Така. И така, сетили са се, въвели са поредицата от идеали. И са казали, ами хайде сега да въведем базис. Като първите няколко базисни елемента, ще бъдат в фактора на цялата алгебра към първия идеал. Следващите базисни идеала, веришката е с дължина 3. Значи, какво означава това? Извинявайте. Всеки елемент от алгебрата ще се разлага на сума от 3. Първото множество от базисни елементи, xk, ще бъде в фактора на g върху g1. Второто множество от базисни елементи, yl, в фактора g1 към g2 и накрая в g3 ще бъдат третия набор от базисни елементи. Значи по yl и по zm. И най-накрая ще имаме и базисни елементи в G2, които ще се разлагат сами по себе си. Така. Хайде да видим сега в този базис как ще изглежда операторът ad hix. Тоест, ако ние въведем такъв базис, очевидно всеки елемент от алгебрата ще има своето матрично представяне. Договорили сме се, че на всеки елемент се поставя матрица, която е ad hix, т.е. комутатор с хикс. Значи да видим какъв вид ще има тази матрица. Очевидно, сега ако A тук специално съм смятал, ако C принадлежи на G2, значи трябва да сметнем ad hix с такова A. Нещо е сбъркано тук. Хикс може би трябва да принадлежи на G2. Ами просто замествате и използвате тези свойства. Значи знаете, че като изкомутирате елемент от G1, отивате в G2. И значи той ще се разлага само по базисните елементи Z. И в крайна сметка, ако искате да изразите елемент ad zm, кажете такива не много елементарни съображения, получаваме, че произволен елемент хикс от алгебрата в този базис ще има блочно матрично представяне от този вид. Значи това е горно триъгълна матрица,
с нещо по диагоналите и това е. Така. Значи, следващото нещо, това нещо може да се обобщи за произволна алгебра, с произволно дълга редичка от идеали и други елементи на алгебрата. И от тук надолу по централните, по диагоналните блокове, изобщо казано, може да има нещо. И това е, значи. Така, получихме матрично представяне на алгебрата, нали, което има такъв един специален вид. Всеки елемент от тази алгебра, всички елементи едновременно се привеждат към този блочен матричен вид. Всички. Тоест, но е собствено число за всички фактически като представяне. Значи, защо да е собствено число? Тук това е цяла матрица. Може. Да, и нейно собствено число е нулата винаги, защото то по-късно. С нулева детерминация. А по-скоро за друго нещо, друго нещо казвам, че нулата винаги е собствено число на абсолютно всичките, поне едно нулево число, това е тялото. Не се казва. Всеки елемент комутира със себе, защото вече е една нула. Те не се кажа. Така. Добре. Подобно нещо е невъзможно само ако е неравно на единица. Mm-hmm. Тоест, ако още на първата крачка, ние получаваме, че алгебрата няма нетривиални идеали. Тогава тази алгебра се нарича проста. Изобщо, извинявам се, се класифицират алгебрите, нали? Различните типове алгебри, нали, се класифицират в зависимост от свойствата на присъединеното представяне. Ето такова представяне на алгебрата, което е, както виждате, блочно матрично, с структура горно триъгълна, такова представяне се нарича приводимо, но не напълно приводимо. Значи, това не е ли най-общото представяне, но за тях ще говорим по-нататък. В момента изучаваме присъединеното представяне и точно това представяне е било използвано, за да бъдат класифицирани алгебрите, нали? Неговите свойства, нали, определят въпросната класификация. Следващата възможност. Но имате предвид полупрости алгебри. Защо полупрости? Произволна. Произволна алгебра, нали, в присъединеното представяне е такова. Добре. Така. Алгебрите, нали, които имат такава структура на присъединеното писало подробно, при които блоковете по диагонала всичките са нули. В този случай алгебрата се нарича неопотентна. И с тях няма да се занимаваме. Ако представянето се окаже такова, че нетривиални блокове има само по диагонала, значи такова представяне се нарича приводимо, полупрости идеала. Значи полупроста плюс централно разширение на полупроста алгебра. И така, ето пак. Значи, тук е написано също. Най-последният случай, когато звездичката е само една и това е проста. Това е проста алгебра, наистина. Това е проста алгебра.
Класирани са всичките, има класификация на всички прости алгебри. И ще видите какви красиви системи от вектори се появяват с всяка от тях. Така, тук тези няколко слайда ви показах миналия път. Повечето книги започват именно с тези как се дефинират алгебрите GLN, SLN, SO и така нататък. Има ги във всички книги. Сложих ги и аз така за пълнота. Но... 4, 2, 3. Така. Къде беше това? Page, display, single page. Махай се. Контролер. Така. Значи, както ви казах и миналия път, няма да ви давам и доказвам сложни теореми. Теорията, за която преди малко казах няколко думи, тя е наистина дълбока, сложна, има изписани много монографии с строги доказателства. Който желае, нали, опишат всичките разрешими и непотентни алгебри, да не говорим пък за техните представения. Това е, според мен, необозрима задача, поне аз така мисля. От друга страна, простите алгебри пък са наистина един много важен инструмент за изучаване на, в редица раздели на съвременната физика и математика. За тях теорията е завършена, има много красиви формулировки. Трудното е човек да преодолее, да се каже, разликата в потенциалите. Значи там терминологията да се преодолее и да се схванат няколко съвсем прости естествени неща, но те са зашифровани по такъв начин. Един от най-важните инструменти за изучаването и въвеждането на базиси в простите алгебри е предложен именно от Картан. Значи той е въвел като основно понятие Картанова подалгебра. Картановата подалгебра, една от дефинициите, е максималната комутативна подалгебра в Г. Максимална комутативна. Значи тук има тънкости, ако човек почне да си представи, че изучаваме алгебри на полето на реалните. Простите алгебри, нали, над комплексните числа. Картановите подалгебри са винаги от диагонални матрици. Може да получите и не диагонални такива, но в крайна сметка с елементарно подобие те комутират, значи могат да се диагонализират едновременно. Всякакви тънкости, свързани с възможни жорданови клетки и така нататък, изчезват, когато разглеждаме прости алгебри над комплексните числа. Значи, имайте една звездичка, но ако става дума за нещо по-специално от тия прости алгебри над комплексните числа, там картановите подалгебри може да бъдат така. Но, за нашите така. Размерността на картановата подалгебра е един много важен такъв параметър за алгебрата, нарича се ранг. А може ли да има две максимални с еднакъв ранг? Какво пречи да вземеш линейни комбинации от тези, не, да получиш не 2, а 52 не със същия? Не, как ще са не изоморфни? Едновременно се задават с диагонални матрици. Как ще ги направиш неизоморфни? Не, можеш да вземеш линейни комбинации от тези. И да кажеш, ами аз ще разглеждам друга картанова подалгебра, няма проблем. Единствена е. Да. Максимална. От сега нататък, като говорим за картанова подалгебра, ще разбираме диагонални матрици.
Вече знаем, че всяка проста алгебра, и не само всяка проста, всяка алгебра, нали, има мъчелищно поставяне. А сега въвеждаме картанова подалгебра и ще я представим с диагонални матрици. Размерността на картановата подалгебра е рангът на алгебрата. Така. Добре. Броя на базисните вектори. Броя на базисните вектори. Над комплексните числа. Защото коефициентите са комплексни числа. Освен картановите елементи, алгебрата съдържа още генератори, които се наричат Вайлови генератори. Вайловите генератори по предложение на Картан се задават като собствени вектори на операторите ад хаш. Така пише по конвенция. Сега след малко ще видим, че тази работа хич даже не е страшна. И искаме, като действаме с адхаш върху съответния генератор е алфа, вече линейен функционал над картановата подалгебра. И аз така бях взял преди много години, когато за първ път го прочетох. Много дълго се чудих, после взех друга книга, трета, пета. Нали, най-накрая схванах. Но ще видите, че нищо даже не е сложно. Казвам ви термина, за да не се чудите, нали, после. Линейен функционал над картановата подалгебра. И най-вече това понятие се описва, се използва не за този коефициент, който първият най-прост пример. Разглеждаме класическата серия AR. Картан така е класифицирал, така е записал. Това е SL от R плюс 1. Линейните алгебри с размерност R плюс 1. Съответната картанова подалгебра, казахме, това са диагонални матрици с коефициенти някакви H1, H2 до HR плюс 1. N плюс 1, чакай, да, N на N диагонални матрици. SL е... Динамиката е единица. Не детерминация. От една страна това са коефициентите на диагонална матрица. От друга страна, веднага можем да кажем, че като е диагонална матрицата, какво ни пречи да кажем, че това са всъщност коефициентите на някакъв вектор. Никакъв проблем няма, нали? Съвсем плюс една компонента, с компоненти. Вектор. Така. И сега да видим какво става, когато изследваме оператора ад хаш върху някакъв елемент от алгебрата. Аз въвеждаме базисни векторчета, едно до ен, както си знаете. Те безусловно са автономирани. Значи, и тъй като трейс на матрицата трябва да е 0, значи съответният вектор, който сме определили с компоненти H1 до HR плюс 1, трябва да е такъв, че скаларното му произведението с този специален вектор E1 плюс E2 плюс EN да бъде 0. Тук никакви загадки няма, всичко е ясно. Тъй като размерността на това на картановата подалгебра тук е линейните функционали и как се появяват корените на алгебрата. Всичко е много просто всъщност. Ето, това е дефиницията на Вайлов генератор. Е алфа. По най-различен начин го пишат, понякога пишат с алфа от хаш. Тоест, понятието линейен функционал, понеже картановата подалгебра даже се разстроява. От една страна хаш елемента е матрица, с който се взема комутатор. От друга страна хаш като подалгебра е линейно пространство.
И надяваше ще го разберете, това трябва да го разберете в момента да цените и оттам нататък ще е лесно. Въвеждаме A и G като матричен елемент. Това е матричка, която на едно единствено място има нещо различно от 0. Разбирате, това е единица на местото и G. Ето тук е дефинирано. И вземаме комутатор с ад хаш върху и G. Това е комутатор на тази диагонална матрица хаш голямо с A и G. Ами, лесно се смята. Лесно се смята, че това е хаш малко и минус хаш малко G. По същата тази матрица. И сега, ето това е първото много важно нещо. Вече установихме корневата система на алгебрата SLM. Алфа, ето тази разлика, обозначаваме с алфа. Алфа е корен на алгебрата и AI минус AG, всичките AI минус AG при различно G са корени на алгебрата SLM. Това са всичките корени. Много специална система, аз я рисувах. Той нататък има картинки, сега ще ги видим. От всичките не нулеви корени, нулеви корени няма. И всичките корени са всевъзможни за такива разлики, всичките имат една и съща дължина. Скаларният квадрат на всеки от тия корени е двойка. Значи, всички корени на SLM са с една и съща дължина. Положителните корени са когато и е по-малко от G. Така се го въвели. Това съответства на горна триъгълна матрица. Сега, два примера. Вземаме А, а другият е минус същото. Значи ето е положителните корени, всъщност той е един положителен корен, а другият е отрицателен. Ето е картановата под алгебра. Всички картанови елементи са пропорционални на сигма 3. На положителния корен съответства ето тази матричка, сигма плюс е обяснение и обозначават понякога. Отрицателният корен съответства транспонирането на тази. Значи тя е сигма минус. Ето я корневата система на SL2. Рангът е единица, корневата система, рангът е двойка. Алгебрата е SL3. Корневата система се състои от 6 корена, които са ортогонални на сумата E1 плюс E2 плюс E3. Ето ги всичките корени, тук са изписани с плюс-минус. Ето ги положителните корени, махнете се плюс-минус. Така. Картановата подалгебра състои се от, тя е двумерна, ето два базисни елемента в тази картанова подалгебра. 30 трябва да е 0, значи H1, H2. И ето корневите вектори. Но докато го разбера, минаха няколко години. Ето е корневата система. 6 корена, всичките равни, с една и съща дължина, сключващи ъгли по 60 градуса. И ето ги положителните корени. Този, този и този. Така. За вас специално за това, например, на ЕСО ще ви обясня какво е това корена и така нататък да не е безполезно. Ето за алгебрата SL3 512 структурни константи. От тия 512 структурни константи, какво остана? Остана една специална система от корена, с много интересни и с много така симпатична симетрия, нали? И картановите елементи, два картанови елементи. И това, тази корнева система, и даже виждате,
Всъщност не е нужно да знаете всичките корени на една алгебра. Достатъчно са 2, 2, 2, 3 или два картанови елемента. Какво по-просто от това? И не случайно на тези гениални хора им се отдало не просто да въведат тия базиси, ами и да класифицират всичките прости алгебри. Това е друго феноменално постижение, че видим има 4 класически серии, сега ще ви покажем 4 класически серии, а има и 5 изключителни случаи. Как са стигнали до там, как вече не знам. Но факт е, че са отделили 5 изключителни алгебри. Така, отделно да се разглеждат алгебрите с нечетна и четна размерност. Те са две различни класически серии в класификацията на Картан. Значи, казахме, че трябва да се наведе под алгебра на Картан, максимална комутативна под алгебра, и че тази под алгебра ще я задаваме с диагонални матрици. От друга страна, традиционната дефиниция на ортогоналните алгебри е хикс плюс хикс транспонирано да е 0, което автоматически изключва диагоналните матрици от формулировка на ортогонални алгебри в другата. И единственото удобство за мен ще бъде, че картановата под алгебра ще бъде диагонална. И така, значи ще казваме, че матрицата хикс, тук е 2 пъти r плюс 1 трябва да напишем, разбира се, е ортогонална, ако е изпълнено ето това свойство хикс, плюс нулево, процес нулево по хикс транспонирано, е равно на 0. Ако сложите единичната матрица вместо с нулево, ще получите типичната класическата формулировка на ортогонална алгебра. Значи за удобство съм сложил тук тази на ортогоналните алгебри. Удобството на това е, че детерминантата на тази матрица е единица. Иначе, в зависимост от размера, там не е ясно. Може да получите и детерминанти с минус единица, ако и не е добре. Значи, важното е по този начин, това е с нулево, е от ортогоналната група. И такава редефиниция е просто преобразование на подобие на всичките ортогонални матрици едновременно. Т.е. умножение с нулево. Това е цялата работа, нищо повече. Елементарно се получава. Така. H2, H6, след което вървят в обратен ред. Минус H6, минус H2, минус H1. Трейсът, разбира се, автоматически е 0. И така, на всяка такава диагонална матрица веднага можем да съпоставим векторче в R-мерно евклидово пространство с коефициенти H1 до H6. Така. Това е R и размерността на картановата под алгебра, значи рангът на тези алгебри е R. Сега, след това въвеждаме Вайлови генератори, да получим пак същата матрица, умножена с някакъв коефициент. Ето ви най-простия и... Въпросително става. Както е? Вземаме ранг 2 и алгебрата SO5. Матрицата S нулево е ето това е. 1 минус 1, 1 минус 1, 1. Кое е важното? Това е променената дефиниция за ортогоналност. S нулево на квадрат и на SO5 е двойка. Сега искаме да намерим всевъзможните вайлови генератори, с които удовлетворяват ето това равенство. Комутатор на H с E алфа да е пропорционално на E алфа. Като сме задали такава дефиниция на ортогоналните алгебри,
Значи всичките елементи, матрични елементи по антидиагонала са нули. И обикновената дефиниция нули са онези по главния диагонал. Нали? А понеже сега сменихме дефиницията, нулите от главния диагонал се прехвърлиха по второ равенство. Аз тук съм гледал само за горно триъгълните матрици и ето примерно две звездички има тук. Това е едната възможност. Диещчета има, това е другата възможност. Плюсчета, трета възможност. И кръгчета, малки кръгчета, четвъртата е възможност. Разбира се, има и долу триъгълни такива, като ги транспонираме, те ще станат долу триъгълни. Така. Как сега да намерим корените на SL5? Ето е първата възможност. Това е елементарно пресмятане. Значи вземате картановия елемент, направете го това упражнение един-два пъти вкъщи, че резултатът е H1 минус H2 по E алфа. Наистина, такава матрица е собствена матрица на ад хаш за всяко хаш. За всеки елемент от картановата под алгебра, като изкомутирате с е алфа, ще получите хаш 1 минус хаш 2 по е алфа. Какво беше хаш 1 минус хаш 2? Ами, хаш 1 минус хаш 2, тук като погледнем тая формула, е скаларното произведение на век на алгебрата SO5. Ето, живичък. И не е квадрата. Как беше петка купаял в градината. Пита го Василиевич, какво прежда петка? И Василиевич, казаха ми да извлека квадратен корен. И аз купая, и вадя корени, ама всичките кръгли, нито един квадратен. Така. Ето още един корен, който не е нитро, но се не. Третата възможност е там, където са плюсовете. Резултатът е H1 по E алфа. Значи съответният корен е 1. И накрая, тук където са диещитата, H2 е коефициента, т.е. коренът е 2. Ако го направим за ортогонални алгебри с произволен ранг, лесно ще видим, че корневата система на алгебрите, на ортогоналните алгебри с нечетна размерност е тази. AI-AG. Те ще съответстват на горно-триъгълните матрици. Отрицателните корени, на тях съответстват вайлови генератори, които са транспонирани от положителните. Ето е картинката. Корената система на алгебрата SL5. Ето виждате, този път са 8 векторчетата. 45 градуса. От 45 градуса. Съвсем вярно. От 45 градуса. И 4 от корените. Така. Не знам, може би да направим малко почивка. Имате ли такова желание? 5-10 минути или... Да, може. Айде тогава. Ако има някой кошач. Разгледаме всяка такава. Всеки фрагмент е коментарен.
Да, всички елементи комутират по полюс и това е линейно пространство, разбира се. И от него се въвежда базис. Размерността на това пространство, на полето на комплексните числа, се нарича рамка. Така. Добре. Казвам корневи вектори, кой знае защо, въпреки че нито са вектори, нито са корневи вектори. Аз съм на трети. Въвеждат се като собствени вектори на оператора ад-хаш. Ад-хаш това е вземане на комутатор с хаш. И значи останалите генератори на алгебрата се въвеждат с това свойство. Когато комутираме произроден елемент от карпановата под алгебра с съответния валев генератор, да получим някакъв коефициент, някакво число. В литературата го казват линейна функционал на карпановата под алгебра. Това, което ще направим, е значение карпановата е алфа. И този вектор алфа се нарича корен на алгебрата. Може пак дефиницията? Корен на алгебрата е? Корен на алгебрата е... Т.е. алфа е скаларното произведение на кое е? Алфа не е скаларно произведение, алфа е вектор в R-верно. Ага, и скаларното произведение е алфа с хаш. Скаларното произведение на алфа с хаш дава коефициента през... Защото без стрелкичката отгоре не се стори число. Не, не, не е число. Да. Коренът е всъщност вектор. Значи корените биват положителни и отрицателни. Отрицателните корени съответстват на транспонираните алфа. И като транспонираме алфа, тук знака се сменя. Така. Ето първо е SL. Трей се трябва да е 0, значи сумата от хашка трябва да е 0. Тоест векторът хаш трябва да е ортогонален, ето на този вектор. Разглеждаме хиперповърхност в едно пространство, ортогонално на този вектор. Райнът е R. Ето сега въвеждаме генераторите на Вайл. Търсиме такива е алфа, че като ги изкомутираме с хаш да получим пак е алфа. Еми единствената възможност е тази. Ги изберем ЕИЖИ, което на едно от всичките места има единички, на всяка друга да е нули. И като напишем комутатора, предишната матрица беше диагонала, с хаш едно там до хаш е по диагонала, като го изкомутираме и цялата корнева система на АЕ се състои от такива коренчета. ЕИ не досежи. Преди различни от жи, разбира се. Нулата не е корен. Положителните корени, те са отрасът на горното и долното радиови генератори. Ето тук е за SL2. SL2, картаната по алгебрата, всичките са пропорционални на сигма 3. Ето го има един положителен корен, е едно плюс е 2. Има един отрицателен корен, минус е 1 плюс е 2, който е трансформиран на положителен. Ето е корената система. Тя е едномерно по пространство, 2 плюс е 3. Ето и картаната елементи. Значи, трейс 0 трябва да има и съответно е 1 минус е 2 стои тук, а тук е вътрешния елемент 1, 2. Е 2 минус е 3, а тук е 2, 3. Това е 1 минус е 3, 1, 3. А вече присъствах. Да. Ето е и системата от корени. Да, да не съм бързо. 6 корена, средна дължина. А вие по 60 градуса. Да, да правя на пълка. Висота. Али? Окей, тук вече бяхте. Пасен, да. Колко човек сме? 7. Добре, 7 човек. 7. Да, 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 да
се са напили. Благодаря ми, че има хора. Утре не ще кажа. Не, не ли се чума? Утре не ще кажа. Е, списък ще представим тук. На самия сайт. Никой няма да гледа заради нас, ще гледа заради те. Символчица. Ами, я да е цялото това. Дай си чам. И ти е малко нещо. Нищо. Ние ще го нагласиме тук. Не, голямата тази долу, която. Да, ама тук пък да не пречи на Георги. И тя мога да издута така шерки, да реши да не е... Три гадачка. А, бе. Малко издута. Виждате ли Георги, така е ли пред? Ами. Мали. Получи. Рекомендирам. Ще го изберат. Очакванията 70% му са като възник. Георги Майор. Това може да кажа тотално за Руси. Те нарочно не правиха, така че втория след него не се гледа никой да са. Сега хората, като станат така дилема за други, да гласуват или за Путин. Това е една нагласена специално. Дигна на малко таки. Специално нагласена. Да бъдат елиминирани другите, които са примерно по-разумни. Що не специално нагласена, те е страна. Правилно. И това много е много интересно. Чарли Чаплин се подигнаваше с по-малки от двамата велики диктатори. А той беше за... По-големи оцеля и извърши много по-големи щурки. Това беше когато за... Той е за Хитлер фактически, обаче не го нарича, че Хитлер е само друго име. Е. Иначе са щели да го екзекутират сигурно. Да, но не го нарича Хитлер, а нека си какво става. То Хитлер или Хайтлер всъщност? А някакво такова име беше. Как се произнася? Хитлер. Хитлер. А беше първо говори, че Хитлер, но Хитлер. Това е кресите също, е вредите, нали, какво точно всичко. Ти го покажеш, което е голяма смело за годинаме, една проекта на тази година. Така че турмулаците отиват там на един пазар и хваща ги всичките и това е много. Но той тогава е Сталин също пратил няколко десетки хиляди штурмулаци и половин милион или колко там чеченци за 24 часа. В Украйна е било още по-жестоко. И защо не се е покрива. Трепа да наред. Нещо. Когато представяше ракетите, които може да унищожат там, Флорида и не знам какво си. Колко пъти ви обяснявах? Хайде сега слушайте. Трябва да се слуша. Всички се строяваме, козируваме. Здраве желаем. Не, здраве не желаем. Аз, например, не му желая здраве. Но... Не се продължават. Новата система, която мисля, беше уникална. Ракетната да се подписва и се разпусти на много отпечатък. Това са такива, рисуваме фелчета. Серия Моника, който е настроен да е идеята за големия Моника, не Моника, а химически. Голем самолет, не Арбас. То още е много голям, като 20 тези години. Има такива, по 500 тона. Да, да, да. Както е. Това
Това са така наречените синтетични алгоритми. Отново ще използвам дефиниция, която не е така каноничната. Каноничната е когато матрицата S1 е единица минус единица. Тук съм сложил друга матрица S1, която е по минус по обратния диагонал с единици и минус единици. Важното е, че и двете матрици на квадрат дават минус единици. Това е важното. Това е съществената разлика между ортогоналните и синтетичните алгебри. Значи в и картановата подалгебра може да се въведе по този начин H1, H2, HR и минус HR, минус H2, минус H1. Антисиметрия, така да се каже по диагонала, прави се очевидно е нула. Значи и очевидно всеки елемент от картановата подалгебра се определя от R-мерния вектор с коефициенти H1 до HR в отредовото R-мерно пространство. Е, сега отново търсим Вайлови генератори, които са собствени вектори, така да се каже, на AdHash. Вече отново лабостия нетривиален случай SP4. При SP4 ето е матрицата S1. Това е дефиницията на елементите на SP4. H е това. H1, H2, минус H2, минус H1. Размерността на картановата подалгебра е двойка. Значи ранят на алгебрата е двойка. И така, кои ще бъдат тези генератори на Вайл? Така че като ги изкомутираме с подобна диагонална матрица, да получим пак същата. Ами ето ги възможностите. Звездичките, където са и първо време. Така. И започваме да ги гледаме. Ред по ред. Ето е първата възможност. Вземаме Е-алфа да бъде в този вид, най-нулеви елементи, където са звездичките, комутираме и получаваме, че това е, тази матрица се умножава с H1 минус H2. Тъй като H1 минус H2 е скаларното произведение на векторчето H с вектора E1 минус E2, то на тази на този вайлов генератор съответства корен е 1 минус е 2. Малкото кръгче е третия случай, когато се получава два пъти H1. И виждате, тук коренът е два пъти е 1. Последния подобен случай е малкото кръгче тук. Резултат е два пъти H2 или четвъртия корен е два пъти е 2. Това може да се направи за произволна черна размерност на матриците. Резултатът е, че корневата система на алгебрите от серията CR се състои от плюс-минус AE и минус AG са късите корени. А два пъти AE са дългите корени, дължината е четворка. Положителните корени на серията C са тези AE минус AG, AE плюс AG, два пъти AE. Ето как изглежда координатната система на C2. Много прилича на предишната. Но е завъртяна на пи върху 4. Завъртяна на пи върху 4 и с коефициент корен от 2. Всъщност, подобни преобразования, завъртане там на ъглите между корените и относителните дължини, а не абсолютните. Така че, извинявам се, така че координатната система на C2 е абсолютно еквивалентна на координатната система на B2.
което означава, че алгебрите B2 и C2 са еквивалентни. S5 изоморфна на SP4. Спинорното представяне на SP5. Така че преходът от едната алгебра към другата, значи SP4 пък има представяне 5 на 5, което е типичното представяне за SO5. Изуморфни са алгебрите и прехвърлянето в не е толкова сложно. Да, но да. Има едно, например, ако ще въвеждате ли в бъдеще понятието корот и колвей, корот, например. Тегла и човежда. Добре, тогава всъщност те са ко, да кажем, ако сметните просто SO5 е дуална повърланс на SP4, което е много интересно. Според картан, двете алгебри са изоморфни. Не, не, на полето на комплексните числа. Да. Лагранс може би имал нещо по-дълбоко предвид, когато е... Това е много по-късно. Не споря, значи сигурно има още неща, които се откриват за тия алгебри. Така, последната класическа серия в класификацията на Картан е серията D, DR. Това е серията, този път матрицата, значи тук по... близо до пресечката тук е минус 1 и тук пак е минус 1, за да стане работата. Отново важният момент е, че е с 0 на квадрат и 1. Значи, при тази дефиниция картановата подалгебра е диагонална, а нулевите елементи са по втория диагонал. И картановите елементи се задават с H1, H2, HR, минус HR, минус H2, минус H1. Още същите, както и при симплектичните, само че този път са малко по-различни нещата. Отново картановите елементи R. Ето отново въвеждаме вайловите генератори, като собствени на оператора от H. И търсим какви са възможностите за тези вайлови генератори, така че като ги изкомутираме с хаш да ги получим умножени с подходяща множител. Ето тук е изписан най-простия възможен случай, SO4. Размерността е двойка, ранен също е двойка. И ето е дефиницията на адхаш. Възможностите тук са две. Двете е едно, минус е две. А за двете плюсчета резултатът е H1 плюс H2, т.е. коренът е едно плюс е две. Така. Като увеличим размерността на матриците, аналогични пресмятания водят до ето тези резултати. Корневата система на серията DR се състои от плюс-минус EI минус EG и плюс-минус EI плюс EG и по-малко от G. Това са положителните корени, махаме плюс и минус, оставяме само плюсчетата. H1 и H2. Нали? И ето ги E1 без E2. E1 плюс E2. А ето и как изглежда координатната система. Първата страна 90 градуса. И какво ще да рече това? Всъщност тази координатна система е пряка сума на две координатни системи. Едната е тази E1 минус E2, а другата е тази по вертикалната E1 плюс E2. Скаларните произведения SL2 минус SL2. Или иначе казано D2 е пряка сума от A1 плюс A1.
Ще кажете, може би, трябваше D3 да ви напиша. Може да напиша и за D3. Обаче, ако направите сметката за D3, там ще се окаже, че всъщност D3, това са матрица вече 6 на 6, е изоморфна на SL5. Чакай, момент. SO. За алгебрата D4 по-нататък специално ще говорим, тя е много, наистина много специална алгебра, много интересна. Като стигнем до диаграми на Димчин, ще видите какво я дам. И така. Значи, постарах се да ви поднеса по възможно най-прост и резонирен начин. Да разберете какво е това корен на алгебра и как, какви са координатните системи на четирите класически серии. Сега не знам, може ли е свойство. Добре ли? Разбрахте ли какво е това корен? Ама не квадрата. Това считам, че мълчанието е знак за съгласие. Съветът ми също е, отворете някои от учебниците, дал съм ви списък и който се интересува, мога и самите книжки като файли да му ги дам. И вижте. Тази презентация лично не може и да я видим още веднъж от къщи вие за вас лично. Си подобрявам всеки път тези файли, защото е видимо по някои обичайна грешка. Ще ги сложа и ще ги разпрати. Не е проблем, ще ги разпрати файлите. Затова ви исках между другото и имейл адресите. Написахте ли ги? Стоян Нешър, така. Окей, да не сте ги написани. Иначе вие имате моя имейл адрес и може да ми пратите мейл, на който аз да говоря. Е, добре. Ето беше такова. Алгебрите, нали, се определят с страшно много константи. Много бързо броят им минава над 1000 и заминава нагоре, така че е безсмислено да ги имаме. Но от всички тези много константи, след наистина гениалните резултати на Картан, на Байл, на Килинг, вече, се оказва, че всъщност независимите измежду тези структурни константи са много малко. И те могат да се определят всъщност, предоставяйки картанната алгебра. Значи, Намирайте. Значи, ако ти си избереш простата алгебра, то оттам нататък няма как да избираш корневата система. Тя вече е фиксирана. Ще видим, че свойствата на корневите системи са много интересни и оттам възникват множество нови неща. Това е първо. Освен това, значи, той начин, по който ви изнесох, така да се каже, дефиницията и там вида на татера, наистина това са корневите системи. По-нататък ще видим, че наред с корневите системи има и други системи, теглови системи. Значи, ще се окаже, че, как знаете, навярно, всяка алгебра има страшно много представения, безкрайно много. Наред с корневите системи ще въведеме понятието старши тегло.
А старшите тегла ще ни позволят пък да опишем всевъзможните непреводими представения на простите алгебри. Така че последствията от корените системи са наистина. Какво всъщност се е случило до сега? Ами, какво направихме до сега? До сега казахме, ето имаме картанова подалгебра с някакъв базис в нея и имаме вайлови генератори, които удовлетворяват ето това основно свойство. Те са собствени на всички оператори ad hash, едновременно. Какъвто е елемент картанов тук да сложите, резултата ще бъде нещо пропорционално на алфа и коефициента ще бъде скаларното произведение на корена алфа с съответното векторче, което сте избрали за картанов елемент. Иначе казано, плюс всевъзможните корневи пространства. Терминологията, не знам защо е такава, че това не беше една от трудностите. Корнево пространство. Корневото пространство G алфа, това са всички елементи на алгебрата, които са пропорционални на елемента E алфа. Значи, важна теорема тук е, за алгебрите над полето на комплексните числа, всички корневи пространства G алфа са едномерни. Има един единствен базисен елемент, а е алфа, всички останали са пропорционални на него. Това е. От тази гледна точка комплекса простите алгебри. За сега да разгледаме нещата, които са по-прости, и те да разберем. И така, алгебрата G я разложихме на пряка сума. Картанова подалгебра и толкова корневи пространства, колкото са корените в кореневата система. И ето е основната теорема, която няма да така ви доказвам сега, че размерността на всички тези корневи подпространства е единица. Отново говоря, това е вярно за простите алгебри над полето на комплексните числа. Произведението. По-строго казано, това е трейсано от Артхикс Платинг. Значи трябва да отидем в присъединеното представяне, да намерим образите на Хикса на Y и там да вземем трейс. Така. Основното свойство е, първото е, че ако вземем трейс E алфа с той се извинява се. Формата на Гининг между E алфа и E бета и E алфа плюс бета не е 0, тогава резултатът е 0. А ако алфа плюс бета е 0, т.е. формата на Гининг от E алфа със 7 минус алфа, резултатът ще бъде не 0, ако алфа плюс бета е елемент на корневата система. Ако алфа плюс бета не е елемент на корневата система, резултатът е друго. И ако изкомутираме е алфа с е минус алфа, тогава резултатът ще бъде елемент от картановата подалгебра. И то не какъв да е, а картанов елемент, чието вектор съответства на корен алфа. Да не помним, че корена също е вектор. Ами ето нещо като доказателство по въпроса. И като използваме тържеството на екоби, тук получаваме комутатор на ебета с хаш, а тук е на хаш с алфа. И тъй като ебета с хаш дава бета от хаш, по ебета, а хаш с алфа дава алфа от хаш по е алфа. Ето го виждате, получаваме следващото равенство и тук трябва да разменим тия два елемента, за да получим на същото. Получава се алфа от хаш плюс бета върху хаш е алфа е бета.
Тоест, ако изконутира, ако вземем елементи от корневото пространство G алфа и изконутираме с елемент от корневото пространство G, за съжаление няма или има се пак някаква писалка. Да, както и няма. Тук е писалка, няма. Здраве. Каква е тази предвидовка? Да, няма да върнете същата. Тоест, те чрез произведението едва ли не между Когато комутираме Е алфа с Е бета, получаваме Е алфа плюс бета. Когато умножаваме две експоненти Е на степен А по Е на степен Б, получаваме експонент А плюс Б. Тук аналогията е подобна. Тоест не се стоят едва ли... Някъде има на някое място единичка. Другата е друга матричка, която също някъде има единичка. Ако са на подходящи места, те единичките ще се зацепят и комутаторът ще бъде неволев. Това е простото. А ако не си паснат, тогава ще получим нула. Така че ето това е въпросът. А алфа и бета са два различни корена. Ако ги изкомутираме, тогава можем да получим нещо неволево, само ако алфа плюс бета е също корен. Това също не е страшно много време. Добре, де как да разбера дали алфа плюс бета е корен, като не знам коя е корневата система. Но хората, деца, принадлежи на алфа плюс бета. Ако го има това алфа плюс бета. Ако вземем комутатор на... Ето вижте. В тази градуировка, освен разните G алфа, имаш и H. Ако вземем комутатор на H с G алфа, къде отиваме? Оставаме си в G алфа по дефиниция. Значи, в някакъв смисъл, на картановата под алгебра се приписва тегло много. Когато комутираме кой да е елемент от картановата под алгебра с G алфа, оставяме си от Г-алфа. Когато комутираме Г-алфа с Г, значи елементи от съответните подпространства, получаваме елемент от подпространство, грубо казано, сумата на тези индексчета, които номерират подпространството. Така. Второто важно нещо. Метриката на Килинг е неизродена върху картановата под алгебра. Това е тривиално. Значи, метриката на Килинг изобщо казано е дефинирана върху цялата алгебра. И не е проблем. На съответен начин ще получите скаларното произведение на двете съответни векторчета. Метриката на Килинг и метриката в съответното евклидово пространство, то едно и също. Могат да станат едни и също. Така. Сега да видим какво става с Е алфа и Е минус алфа. Аз ви го казах, да има съднак. Вземем метриката на Килинг на някакъв елемент H с Е алфа и Е минус алфа. И използваме свойствата на инвариантност на метриката и това беше, че ето това B с комутатор Е алфа и минус алфа е равна на формата B с векторчето H. Това изобщо казано не е нула. И това трябва да е вярно за всеки вектор H. Не така. И единственият начин това да се случи вярно за всички елемент от картановата под алгебра е това вектор, че H да бъде всъщност, т.е. H да съответства на корена алфа. Така че Е алфа с Е минус алфа отива в H алфа. Изключителна красота.
изключителна красота. Стига да имаш очи да я видиш. Тук е печатан грешка, тук трябва да е плюс алфа, разбира се. Извинявам се на всички. Алфа с... Окей. Следващото нещо, което възниква тук, имаме, значи все пак останаха част от структурните константи. Значи една голяма част влязоха в дефиницията на координатната система. Но все пак останаха няколко структурни константи, които са обозначени тук като N алфа бета. Значи те са нули, ако алфа плюс бета не е от координатната система. И ето има едно такова циклично разместване. Ако вземем три корена, алфа, бета и гама, чиято сума е 0, значи трите са в координатната система и сумата е 0, тогава N алфа бета е равно на N бета гама, е равно на N гама алфа. Така, това също общо взето елементарно се доказва. Следващото нещо, има един такъв наистина велик математик, Костър, който не толкова отдавна, може би 50-60 години, е изследвал и вложил, така да се кажа, аксиоматична теория за координатните системи. Значи, ето неговите аксиоми, прямо казвам. Координатната система делта е крайно множество, генериращо цялото евклидово пространство. Тук трябва да е ER, съжалявам. Това от Бурбаките основа. Той прилезе от ранга с тем, кой знае защо. Без съмнение. Иначе координатната система може да потопите в два пъти по-голямо евклидово пространство, така да се каже. Това е първото, което той иска. Второто нещо, ако алфа принадлежи на координатната система, то два пъти алфа не принадлежи на координатната система. След малко ще видим защо е така. Третото нещо, ако алфа и бета са от координатната система, то ето това отношение, два пъти алфа бета върху алфа алфа, е цяло число за всички, кои да е две алфа и бета от делта. Алфа. Ето така се задава това отражение. S алфа, приложена върху координатната система, не я променя. Фиксира, в смисъл инвариантно е тя. Инвариантно е, да. Това е автоморфизъм, който запазва със себе на това нещо. Отражения. Това са много отражения. Ето вижте. Ето това. Отраженията S алфа, това са отражения, примерно ако вземем корена E1 минус E2, отражението относно това горе, всъщност това е отражение относно правата ортогонална на едно минус Е2. Очевидно, линия относно S е едно минус Е2. Това е отражение относно правата ортогонална на този корен. Виждаме, този корен отива тук. Нали, тези двата се разменят и тези двата се разменят. А този като се отрази, нали, като го отразиш, получаваш минус същия. Естествено. Вече, така че, ето още тук се вижда, че въпросните корени системи имат много интересни свойства на симетрия. И тази работа е забелязал самия Вайл. Негова чест е, че са възможните отражения относно хиперлинейни ортогонални на корените, оставят координатната система неподвижна.
Ако алфа принадлежи като следствие, ако алфа принадлежи на делта, то минус алфа също принадлежи на делта. Само че два пъти алфа не е в делта. Това ще го разберем. Това е много лесно всъщност за разбиране. Къде е? Тук не е написано. Но, ако изкоматираме елемент от алгебрата със себе си, какво ще получим? Би трябвало по дефиниция е два пъти алфа, но то всъщност е минимум. И това се дължи на факта, че корневите пространства, G алфа, са едномерни. Там има един единствен елемент, независим, който лежи в това пространство. Ето това е причината, два пъти алфа, ако е корен, два пъти алфа да не е корен. Не може. Но това се отнася само за алгебрите на полето на комплексните. Там е по-сложно. Да, защото там всъщност има и двумерни варианти. Има и корневи пространства трябва да са, не просто и варианти пространства, а корневи. Тоест, не трябва със собствени подпространства на цялата карта на алгебра да го ради. Това е големия проблем. Така. Какво стана сега? Няма да е толкова счетен. Следващия въпрос, който са си задали класиците, е бил добре, да, ето имаме корневи системи. Значи, очевидно, на нашия ни трябва базис в тези корневи системи. Те имат висока степен на симетрия, значи ние всъщност трябва да отделим по-малко на брой корени, по които да можем да възстановим цялата корнева система. И така, корени следователно толкова, колкото е ранга на алгебрата. Или колкото е размерността на цялото това евклидово пространство, в което е корневата система. И така, дефиницията за прости корени е, първо, простите корени са положителни, и второ, тук трябва да е B, извинявам се, разликата между два прости корена не трябва да е корен. Малко така загадъчно звучи, но точно така си всъщност. Разликата, ето разликата между тези два корена, това значи сумата на тези два корена, естествено извън корневото пространство. Значи дефиницията е изпълнена. Това са два прости корена. Всички останали корени се получават от тези два прости като линейни комбинации с целочислени коефициенти. Примерно E1 плюс E2. Това е сумата на E1 минус E2 с 2 пъти E2. То си личи. Значи и се вижда, тук се проявява една такава веришка. Този корен, след това този, който се получава с добавянето на E1 минус E2 и след това този, който се получава с второ добавяне на E1 минус E2. Веришка от корени, минаващи през два пъти, през E1 минус E2 и съдържащи два пъти E2. Така. Тук ситуацията е същата. В
грубо казвам. Ето го. И накрая тук. Ето го единия прост корен, ето го втория прост корен. И двата положителни. Разликата, това плюс това не е в корневата система, а сумата от тях двата дава ето този. Максималния корен, така да се каже. Какво къде отивахме? И така, теорема, всеки корен е отрицателен. Ако корен е отрицателен, всичките коефициенти са неположителни. Трябва да си не трябва да има. Така, значи избора на системата от прости корени не е еднозначен. Всевъзможно въртене можете да направите или отражение да направите на вала върху системата от прости корени. Получената нова система пак ще има свойствата на това. Ама едновременно трябва да направите едни и същи преобразования върху всичките прости корени. Не. А не едно върху един, а пък други върху другите. Така че има общ елемент от групата на Вайл, от всеки, от прост корен.